Къси дълги. Аре, карайте ги тия коли, бе! Аре, бе, Ленче! Не мога по-бързо, бе, човек! Не мога по-бързо! Jingle bell, jingle all the way! Не, тате, не сме стигнали още. Къде караш, бе, човек? Не ми биткай! Добре си карам! 60 км е достатъчно на магистралата. 50 е минималната скорост. Аз съм 60 си карам. 10 км имаш мене бонус за Коледа. Айде, радвай се! Не, тате, не сме стигнали още. Да ти свърши канелата по средата на тиквеника! Мамасита! Содената питка на камък да ти стане! Не, тате, не сме стигнали още. Сърмичките да ти изгорят! Баш на Коледа! Ари, избери си лента, бе, човек! Значи още веднъж! Някой, ако ме попита дали сме стигнали, го свалям тука и ще пътува с автобуса. Ясен ли съм? Ей, вълнени чорапи да ти подарят от 100% вълна, да обринат краката! Айде за 120 път Golden K-pop Demon Hunters. Къси дълги. Ла. Гирлянда да ти се заплете на ухата на професор от банда не мога да го развърже. We wish you a Merry Christmas. Сила да те накара да изгледаш цялата новогодишна програма на БНТ. Ох, той ще го изпреваря. Ох, изпреварвам го. Ох, по-бързо. Аре, бе, ти изпреварваш ли го, не си мерите колите, бе? Къси дълги. Какво ми ги даваш тея къси дълги? Не виж, че изпреварвам и аз. Така ли се изпреварва, бе? Ох, изпреваря го, ако ще за малко се успокоя. Не може да спираме до туалетна. Преди малко бяхме до туалетна, казах до туалетна да пиете вода. Пили сте вода, значи много вода сте пили, следващия път ще прецениш колко се хидратираш. Късмет от баницата да ти се падне за познанство. Всички сме на пътя, така че карайте внимателно и бъдете толерантни, защото най-важно е да стигнем. Весели празници!